пряко съм заинтересован с здравеопазването от тръгнало правилно посока. Ако да го знаете, моята единствена цел от народното представителство да пази монопола на здравната каса. Общо взето с две думи, в момента болната част на нашето здравеопазване, истината е, че това е в организацията. Лошо управляваните държавни предприятия са на лице и здравната каса е на лице. Затова това е моята единствена цел, да падне монопол на здравната каса, да има вече свободен достъп. С две думи, вие ще станете центъра на внимание. Това е моята лична борба и аз мисля, че това не е фантазия, това е постижимо. Вече аз съм направил предложение в Комисията по здравеопазване. Да падне монопола на здравната каса, беше прието с 12 гласа за и 2 гласа въздържали. Какво може да се направи сега веднага, конкретно за град Бургас, ще кажа, че може да се направи сега веднага. Един 5 CT или правилно 5 CT трябва да работи. По тази тема работим с кмета и протокол. Аз лично съм поел ангажимент, това трябва ще спът пред кабинета на министърът, но ще ви се разбере. Предполагам, до края на 2015 година ще е монтиран на територията на град Бургас. Сигурност. Аз да знам, че системата, като доди госпожата и направи химиотерапия, и това е. Като доди края на месеца, ще ни платят. Кой иска да си, кой ще работи без пари? Кой е готов да го прави това нещо? Трябва да е на политиците, ако да им доди главата един път за винаги да разберат, че той ви аз не съм такъв професионален политик. Аз тук покрай те малоумници. Аз станах влязък в политиката също заради проблеми като вашите и със здравната система. Миналия мандат имаше един началник на здравната каса, казва се Пламен Цеков. Пламен Цеков. И той каза така: определям на всяка една болница колко брой инфаркта да ликува на месец, колко апандицата, колко раждане. Ти добре ли си? Как разбра, че следващия месец ще дойдат 70 родители при мен? Ма той как го разбра? Кой в здравната каса е гледал, на къде е разбрал, коя е забременяла, кога е къде ще отиде, ще роди даже? Или кой ще получи инфаркт? Кой ви дава този акъл? Ма защо така, бе? Ма къде е твоя работа? Колко ще отиде? Чакай малко. Аз съм изпълнител в твоята система. Ти си държавника. Няма да ми кажеш къде е твоя работа. Обясни ми тая система, кой счетоводител ти е направил тук? А той счетоводител, дето е измислил, не значи зад това, дето го е измислил, стоят живи хора. Не са съди. Това ми е ангажимента. Нищо друго не ми е ангажимент. Нищо друго не ми е ангажимент. И знам и осъзнавам, че ако здравеопазването в рамките на 2 години не мине на драстични промени, да знаете, нито доктори ще останат в България, нито пациенти ще останат. Това е истината. Ние вървим в една абсолютно неправилна посока. Абсолютно неправилна посока, водена само и единствено от финансови интереси на малка група хора, където от много години и от малко години са навряли там, изкараха ги политиците от тръстиката, измиха ги, направиха ги директори и се видяха с пари. И докато тази система съществува, те ще имат пари. И затова България е на първо място по корупция, на последно място по всичко добро. Това е истината. Ние трябва да осъзнаем, че трябва да имаме промяна отвътре. И първата промяна как става? Не само утре аз като ги видя тези неща. И като се върна на работа в Народното събрание следващия месец, ще в поканя ще дойдете. И като седнете там, няма да им говорите уважително. Аз ще им кажете: аз се платих, искам. Аз дадах, искам. Като ми взе, дойде време да ми даваш. За всеки един от тях да се знае място. Ще ви дам един пример. Това без казахте, че дал съм си труда, а пък го няма вече. Всички пари на здравната каса стоят в една банка. Стоят на сметка. И се плаща на болници, на съседите. Накрая свършат пари. Никой в света не управлява финанси по този начин. Тези пари се инвестират дългосрочно в нерискови инвестиции. Давам ти пример. С твоите пари и нашите пари от касата се прави една магистрала.
И както турците. За да минеш по магистралата 2 лева, нали? На плащаш. Приходите са за тебе. Така, по този начин, тази огромна маса от пари се изражда и се изражда и се изражда и се изражда, а не само се хаби, се хаби, се хаби. Ама, чужда жена и чужди пари, никой не се грижи за тях. Това е истина.